Hi, good people. I am Didi, and I welcome you to week 20 of the 366 Days of Goodness Challenge. Can you imagine? It's already week 20. Well, such an anniversary deserves a bigger topic. And indeed, the inspiration for this week's topic came from two directions, namely the Teddy Bear Day, which was celebrated on Monday, September 9, and the month of September itself, which is announced for the Friendship Month. Teddy bears have become one of the most favorite, if not most favorite, children's toy. And for quite many of us, teddy bears have been the very first friend we have ever had. Growing up, we found our human teddy bears, our friends, that exactly like our fluffy companions are always there by our side. Let's hear what the ones this week had to say about their teddy bear friends. On Monday, I am in front of the Sofia University and I'm looking for the very first one this week. We found the one today! Здравейте! Здравейте! Как се казвате? Мина. Мина. Много ми е приятно, Мина. Ето един такъв въпрос имам към вас. Вие ще си прецените ваш любим, близък, приятел, ако той или тя беше плюшено мече, какво мече щеше да е? Щеше да е кунг-фу панда 100%. Щеше да е бяло-черна панда, която има кунг-фу умения. О, Да. страхотен отговор! Сега има нещо мъничко за вас. Супер. Ето така. Благодаря. И може да го отворите, да, като хванете ето тук и другото крайче ето тук. Двете крайчета заедно. Ага. Да. There is not a word yet for old friends who've just met. И ето тук и тук може да си сложите вашите снимки с вашия приятел или приятелка, която в момента упоменахте. Да. И от другия край също по същия начин може да си сложите най-различни спомени ваши и това да се превърне като, като символ или спомен за вашето приятелство, което да си помните двамата. Това е изключително сладко, да, благодаря. Ще го направя. Нищо, аз благодаря. Всичко хубаво, Всичко приятен добро ден. и на вас. It's Tuesday and I'm in one of the residential districts in Sofia looking for the one today. Здравейте! Здравей! Как се казваш? Марина, приятно ми. Марина, и на мен ми е много приятно. Бих искала да те попитам за някой близък твой приятел или приятелка, вече ти ще се избереш за какво става въпрос. Как се запознахте? Помниш ли? Още в 8-ми клас, като в 8-ми клас мисля, че беше, тогава всъщност си почнахме и да говорим за различни теми, намерихме си общи теми и си станахме много близки, макар че е много различна като характер и на живо. Да. И като външен вид. Но въпреки това си намерихме общите теми и се разбираме. Противоположните се Да, приличат пълни, малко. да, точно. Чудесно. Сега имам нещо мъничко за вас, което се надявам да оползотворите. Значи може да го хванеш ето тук от двата края. Двете. Да, ето тук в смисъл от този край, от другия край и да го разтвориш до край, точно така. Това е много готино. Благодаря ви много. И аз благодаря много. Си го пазя. Благодаря ви. On Wednesday, I am at one of the local shopping centers looking for the one with a teddy bear friend. Здравей! Здравейте! Как се казваш? Станислава. Станислава, много ми е приятно. И на мен. Бих искала да те попитам, от кога се познавате с твой приятел или приятелката, ако решиш да ми споделиш повече, която ти е като плюшено мече? С моето плюшено мече се познаваме цял живот, което са всъщност за мен са 30 години, за нея 29, така че от 29 се познаваме, тъй като сме братовчетки и се познаваме от малки и сме най-близки приятелки и до този момент. Това звучи чудесно! Мисля, че много си ти гараси това, което имам да ти дам. И две плюшени мечета точно като вас. Може да го разтвориш. Да, точно така. И
както съм решила, ето тук може да си сложите вашите двете снимки. И от другия край, ако го обърнеш, също на тези цветните листчета, също може да си сложите фрази или споменчета или други снимки ваши и това нещо с тази малка картичка да се превърне като... Обичам много картички и неща, които са написани ръчно, така че е чудесно. Много се радвам, Благодаря ви. като спомен или символ на вашето приятелство. Благодаря. Благодаря и аз, Станислава. Добро. On Thursday, I am in the center of Haskovo and I am looking for the one today. Здравейте! Hello. Здравейте! Как се казваш? Анна Мария Аз съм Владимир. Владимир, Ана и Влади, много ми е приятно. и на нас. Бих искала да ви попитам, има ли нещо, което до този момент е било като, как да кажа, преломен момент в приятелството и ви е затвърдило още повече това ваше приятелство? Да, преди няколко дни скочихме с бънджи от 40 метра и това за Уау! нас беше едно огромно приключение. Успяхме да преодолеем нашия страх от височини. Това звучи прекрасно и наистина затвърждава вашето приятелство за винаги. Сега имам нещо мъничко за теб, но той ще е всъщност и за вас двамата. Сега ще обясня. Подготвила съм една такава малка сладка картичка с мечета. Благодаря. Понеже, както ви казах, може да я отворите. Да я разтворите, да, тя се разтваря точно така. Там има един цитат, свързан с приятелството. Една роза може да е моя цяла градина и един приятел да е моя цял свят. Благодарим Мерси. много. И аз благодаря много. It's Friday 13th, but there is nothing fatal in it. I am in the heart of Dimitrovgrad and I am looking for the one with a teddy bear friend today. Здравейте! Здравейте! Как се казвате? Деница се казвам. Много ми е приятна, Деница. Бих искала да ви попитам, спомняте ли си момента, в който усетихте така, че ще сте си приятели с ваша близка приятелка или приятел, който вече ви си? Да, спомням си за моя приятелка от детството, от много малки сме израснали и после тя ми стана кума и така. И така до ден До ден днешен сте днешен, си да. заедно. Чудесно! Имам нещо мъничко сега за вас, за вашата приятелка. Благодарим. И аз благодаря. Хубав ден. Merci на вас. I'm walking on the main street of Dimitrovgrad on Saturday and I am looking for the one today. Здравей! Здрасти. Как се казваш? Димитър, Димитър. Приятно ми е, Димитър. Намисли си един приятел, който ти е така близо до сърцето, като едно твое плюшено мече, на когото винаги можеш да разчиташ. И имате ли си нещо, което си е съвсем ваше, така вътрешно, някакъв поздрав или Да. израз, който можеш да споделиш с нас? Може ли нещо да ни демонстрираш? То е ясно, че с двама човека ще е по-добре, но... значи скачаме, така Да. се удряме двамата. Да. После си удряме юмруците, Мгм. завъртаме се и си даваме пет. Това О, чудесен поздрав! Съжалявам наистина, че няма и че твой приятел не е тук да го видим. А сега имам нещо мъничко за теб, което е свързано точно с това. Може да ви увековечите и вашия поздрав там. Това е една картичка е. Благодаря. с две мечета. Тук има един цитат, мога да ти го преведа, ако искаш. Добре. Цитатът гласи: да имаш страхотни приятели, с които да споделяш живота си, е дар като никой друг. Благодаря. Благодаря и аз много. Довиждане. On Sunday, I am back in the heart of Dimitrovgrad. And it's time to put our teddy bears to sleep with the very last one this week. Здравейте! Здрасти! Как се казвате? Аз съм Яна. Аз съм Константин. Яна и Константин. Много ми е приятно. Доколкото разбрах, вие сте си не само двойка в живота, но сте си най-близките приятели. От което Определено е смятам, така, да, смятам. няма Да. нищо по-хубаво. Кое е най-щурото нещо, което сте направили до този момент заедно? Ами, може би най-щурото нещо е едно пътуване до Москва, което предприехме. Аз бях изцяло инициатора. Колко изобщо не искаше да пътува с мен, защото пътуването включваше пътуване с нощния влак от град Орел до Москва в Русия, пък и двамата изобщо не сме начи с този език.
Беше много щуро, защото бяхме в един спален вагон с още 100 човека и миришеше на абсолютно всякакви неща в различните сектори на този вагон, от салам, сирене, крака и така нататък. Имаше доста хъркащи хора. Това е звука, който аз най-много не понасям. Да. Но пък беше много щуро пътуване и за двамата, защото изживяхме наистина така емоцията от това да се сблъскаме с хора, които изобщо не познаваме, бихме казали, тяхната култура и език, но пък пътуването ни помогна да Се сближите, да се може би. сближим. Да. Беше много, много весело, много щуро. Забавлявахме се супер много и така. Аз го проспах. Добре, това не трябваше да го кажа. Няма проблеми. Да. И така беше много хубаво. Много, много весело за нас. Чудесно! Сега имам нещо мъничко за вас. Ето къде с две мечета може да я разтворите. Тя се разтваря като акордионче. Да. After all, friends are the family you choose. Това е абсолютно за вас. Да, къде ти е калката? Я Диди да го... покажи. О, не, epic fail. Той е женен за мен, ама не си носи калката, така че това е в пълна сила въжи за Значи нас. тук може да си залепите ваши снимки, споменчета, фразички, които И снимки с с малко. Знаем ли какво ще? момче. Днеска е термина. Днеска е 15 термина, септември. невероятно. А от другия край, където са мечетата, също може да си сложите ваши снимки вече и с малкия юнак. Задължително. Много благодарим. Много И аз благодаря. благодаря. That was all for this week. If you still haven't given your teddy bear friends a big bear hug, go ahead and do it right at this moment. See you next Sunday. Till then, and always smile and do good.